Здравейте! Ох, косата. Косата хвърчи навсякъде. Преди малко излязох от банята и не знае какво се случва и тя. Така, здравейте! Днешния клип, както виждате от заглавието, ще бъде грим по азбучен ред. Ако гледате YouTube по принцип и ютубъри, най-вероятно сте видяли Джеймс Чарлз, Ники Туториалс и още доста ютубъри направиха този чалендж, нали, това предизвикателство, което е грим. Какво? Мале, вижте ли как си губя мисълта? What is wrong with me? Така да видях това предизвикателство из YouTube и ми беше супер интересно, защото да стръгъл изриел, когато трябва да нанасяш примерно фондютен последно или пудра преди фондютен, както е при мен сега. Супер интересно ми е да гледам такива видеа и се надявам и на вас да ви бъде интересно и да видите как се стигна до този грим, който на камера изглежда ок. Но сега ще видите всъщност как го направих, да не се обяснявам повече, защото ще стане много дълго интро. Разбрахте какво ще правя. Ще нанасям гримът по азбучен ред. Започваме от АБВГД, и така нататък до края на азбуката. И сега ще ви кажа как протича моят грим по принцип. Първо нанасям основа, фондютен, коректор, пудра, бронзант, след това хайлайт, руж понякога и после минавам към веждите. Правя веждите с помада за вежди или молив или каквото използвам, но в момента използвам помада за вежди. Минавам към сенките, слагам спирала, черен молив, червило и съм готова. И това правя всеки ден за грима ми. Но днес ще бъдат наредени по азбучен ред, който го казвам за 108 път. Започват от бронзант, после коректор, после основа и така нататък. Ще видите сега, като започне видеото, как точно са подредени. И да, предлагам направо да започваме. Значи, по принцип, винаги бих започнала с основа, след това фондютен, както ви казах в началото, как е точно моят ежедневен грим, как протича. Но днес ще започнем с бронзант. Лошо ми е. Така бронзант не съм си слагала никога без фондютен отдолу. Значи за бронзант ще използвам ето тази бронзираща пудра на Too Faced. Chocolate Gold Soleil. Не ми харесва. Не съм фенка. Така, чао бронзър. Така, сега сме на коректор. Иска да използвам новия на NYX, защото ми харесва супер много, но сега в чантичката за грим имам ето този, който пак много обичам и той е на Sephora Full Coverage Concealer. Но за него вече съм ви говорила и съм ви го показвала и много ми харесва. Даже май прекалих. Си блендваме коректора. Поне покривността на този е много добра. Готови сме с коректора. By Felicia. Отиваме на което е основа за грим. Бройте колко пъти ще кажа през това видео. Днес ще използвам ето този на Urban Decay Optical Illusion. Мале хора, сега си мисля, че ще стане такова... Сещате ли се? Имам чувство, че ще стане такова, което ще започне да се рони върху кожата, да се бели на гадни парчета. Първо нанасям на носа, бягам и на бузите. Аз дори само ето тук слагам основа. Значи не ми се разрони по лицето, обаче се събра в порите много гадно. Следващото нещо е на пудра. Тоест, после върху пудрата ще трябва да сложа фондютена. Минаваме на пудра явно. Ще използвам ето тази Blurring Powder на BK. Много си обичам тази пудра, но не и след това да нанасям фондютен върху нея. Следващото нещо отново е помада за вежди. Тук сме окей. Вие знаете, че аз много си обичам тази помада на Too Faced. В момента използвам най-често. Моята е в цвят Universal Brunette. Готови сме и с веждите. Чао. И минаваме към руж. По принцип ежедневния си грим не използвам руж. Не обичам чак толкова много руж, но за видеото реших, че ще бъде добра идея да се сложи руж. И после явно ще скрим всичко с фондютен накрая, така че за руж ще използвам ето тази палитра на Too Faced и изглежда ето така. Не знам, може би ще дойде ден, в който ще обичам да си слагам руж. Този ден не е днес. Минаваме към сенки. Добре, тук е окей. Днес ще използвам ето тази нова палитра на Essence Good Day Sydney. Това изглежда ето така. На целия клепаш ще нанеса ето този светъл цвят. След това в началото ще нанеса от тези двата, в сгъвката от синьото и към края ще нанеса от този и този цвят смесено. Сега сме на още сме на
спирала. Ще използвам на L'Oreal Paradise Extatic. И вече след спиралата сме на F, което е фондютена. И сега ще бъде интересно. Ще използвам на Fenty Beauty фондютена, който е в цвят 150, защото съм супер бяла. Ужас. Вече искам тен. Обаче не мога да се пека заради процедурите. Чао на ружа, чао на бронза. И сме готови с фондютена. И сега минаваме на Х, което е за хайлайт. Поне хайлайтера ще се виждам, защото обожавам хайлайтер. И ще използвам отново палитрата на Too Faced и сега ще избера кой от двата хайлайтера да нанеса. Satin Sheets, който е ето този отдолу. Много е красив. И ще нанеса в началото на окото и малко под веждата. И отиваме на Ч. И за червило ще използвам ето тези новите на Sephora Rouge Lacquer. И цвета, който аз ще използвам е L19. Това ми е един от най-любимите цветове, между другото. Уникален, наистина супер красив. Тези имат и витамин Е, и масло от шея. Тези цветове са прекрасни и стоят уникално и плюс хидратират. И също така се нанасят супер лесно. И на последно място сме отново на черен молив. И ще използвам моят all-time favorite от 7 клас. Любим молив. И по-малко сигурно съм била. Ето този на Бруклин черния. Мисля, че сме готови вече. Пускам косата. И излизам да ме видят хората. Не, между другото, не се получи супер зле. Само наживо е много гадно, защото както се погледна отблизо, виждам как пудрата отдолу е в порите. Не знам как да го обясня, обаче си личи, че пудрата е нанесена преди фондютена, което е стюпид и ужасно. И между другото, хора, в Instagram има един giveaway, който аз и Гери правим заедно. Ще оставя долу в описанието линк към самата снимка в Instagram, нали, за която е giveaway, за да може да се включите. Ще има две победителки, една ще избера аз, една ще избере Гери. Ще видите там и правилата какви са. И разбира се, че бонус е, ако се абонирате и за канала ми и напишете някакъв коментар отдолу под това видео, защото така ми е много по-лесно да виждам кои са най-активни в профилите ми и в Insta, и в YouTube. И разбира се, че искам да избирам хора, които ме гледат и ме следват, а не някой просто, който иска така да си се включи. И да, това беше за днешното видео. Ще се видим и следващия път. Чао от мен!